Баба ти все канген ли е пила? Радост, кажи честно, ти само кангена вода ли пиеш? Естествено, че не, защото понякога водата просто спира. ВиК спира водата и в тези моменти аз тръгвам да търся разумна алтернатива. Но бутилираната вода ми е абсолютно последната опция. В тези моменти, когато не тече вода от чешмата и моят канген ионизатор не може да ми филтрира и да ми даде жива вода, като алтернатива с мъжа ми търсим, примерно, вода от селската чешма, от планински поточета. Там всъщност пък риска е, че водата може да има паразити. Дори да е на много висока надморска височина, пак може някакво животно да е умряло, или пък да има много строителна дейност в района, или пък реално ни няма как да контролираме киселините, дъждове, въздуха. И да, ако бабите ни не е трябвало да пият филтрирана вода, в днешно време ние, за радост или не, трябва да пиеме пречистена, филтрирана вода. Факт. Така че, да, японският ионизатор е добро решение. Но съвсем сериозно ви казвам, ако нямате кангеноред, хора, пийте вода от чешмата. В много от районите на България, и не само на България, но специално за България говоря, водата на повечето места наистина е вкусна, пивка и с много по-добри показатели, ако трябва да сравнявам, например, с Западна Европа. Да, знам, че има хлор, флор и много други химични примеси и тръби, които най-вероятно са мои набори по-големи, но това е по-добрата алтернатива, поне по показателите, които замерваме на презентациите. Затова, че ако ви е любопитно, заповядайте. Често ме питате и какво правите толкова на тези презентации. Ми заповядайте, ще видите. Най-малкото ще опитате жива вода. Уредите, с които работим на презентациите, не си представяйте, че са направени отново в завода на Япония и са кангенски. Не. Работим с уред, който съм си го взела от американски военен магазин, с течно пеха, да, заповядайте и ще видите. Но да се върна. Така, от друга алтернатива, ако спре водата от чешмата, сами селските и планинските извори. Наскоро бях в Турция, преди това в Италия. Естествено, понякога, не често, но понякога уреда пътува с мен, минава граници, винаги в ръчен багаж или пък в колата и си го инсталираме, примерно, директно в хотела и си го ползваме цяла седмица, но понякога, естествено, лече и без канген уреда. Тогава ща в някакъв момент водата ми свършва и трябва да си купя такава. На много от летищата има отново такава чаща питейна вода, от която мога да си напълня бутилката канген и да си пия. Друг вариант, има летища, между другото, които позволяват да се пренася вода. Софийското не е от тези, но, например, сега в Анталия на конференцията имахме 4 машини и съответно на връщане от Турция за България колеги бяха си напълнили туби с вода, тези преносимите сакчета, и минаха много сериозни проверки, защото в турските летища са така доста, мисля, че 4 проверки имахме и навсякъде минахме абсолютно без проблем с водата. Но, примерно, в София няма как да излетим дори с едно такова половин литрово шише вода. Така че, да, разни летища, разни изисквания. Дали съответно има различни филтриращи кани, други ионизатори на пазара? Знам, че има. Чудесно, нека да има място за всички под слънцето, които са си мои клиенти, които искат да работят с мен, ще дойдат, които са си направили сериозен ресърч, проучване, знаят, че канген е най-доброто от доброто в световен мащаб. Да, има някои от машините реално дават, от другите марки дават много добри показатели в началото, но какво се случва след 6 месеца, след 1 година, защото аз съм замервала и такива. И, например, моят първи канген уред е на 8 години.
верно, в смисъл на външен вид вече се видоизменя, но показателите му продължават да са супер стабилни, задоволяващи, водата е чудесна. Абе, какво да ви говоря, заповядайте на жива презентация и ще се уверите в това. Но да, съвсем сериозно, смятам, че водата от чешмата от много райони си струва да бъде консумирана и е много по-доброто решение от всичко, което се предлага в големите супермаркети. И така, хубав ден, бъдете хидратирани, наистина пийте вода, защото там е истината. Чао!